Как се спряхте на това облекло тази вечер? Общо взето винаги изпълняваме дрес-кода на домакините. За тази вечер ни бяха казали, че е желателно да бъдем с черни, дълги, официални рокли. Аз мисля, че след като не съм сред наградените, а просто ще аплодирам моите приятелки тази вечер, мисля, че това е добър избор. Го харесвам, трябва да си призная честно, че в гардероба ми преобладава повече черно, но оранжево, както се пее в детската песничка, оранжево небето, оранжево полето, оранжево ясно. Мисля, че носи много настроение, особено за студените зимни дни. Здравей, Биба, изглеждаш страхотно. Много ти благодаря. Нещо повече да ни кажеш за твоята рокля и твоя стил тази вечер? Моята рокля е на Димка Шаламанова. Косата ми я направи Жоро Петков, а грима Слав Анастасов. Тази рокля, как се спря на нея тази вечер? Много е красива. Тя е специално направена за мен от КНАП. Страхотни професионалисти, невероятно креативни. Мисля, че те са хората, които ще ме направят жена в истински смисъл на думата, защото до този момент аз бях един голям хлапак, който така трудно можеше да бъде укротен, да бъде сложен в рокля и в, да кажем, на високи обувки качен, но те успяха. Как се спря на този костюм, на кожения панталон? Просто кожен панталон, който ми хареса, който дълго време си го бях пикирал в магазина на Изабел Маран за H&M. И си обикновена смокинг риза и сако от едни мои много драги клиенти. Да разбирам, че черното ти е един от любимите цветове. За такива събития бих предпочел черно, да. Черното ли е любимия ви цвят? Не, черното не е любимия ми цвят, но предполагам, че червено с червено и оранжево. Да, акцент е вашата коса със сигурност. Да, освен това има и един друг акцент. Тук има една брошка, която всъщност е едно ангелче. И тъй като преди няколко години получих от Грация награда за работеща майка в наградите жена на годината, това беше свързано и с работата ни с фондация Искам бебе за донорството. И оттам е това послание като един основен акцент. Вратовръзките ли са ви любимите аксесуари за официална вечер? Ами, ако трябва да съм честен, не точно. По-свободен се чувствам без вратовръзки, само че реших, че в случая просто хем Павел да си заслужава, хем дамите заслужават малко повече уважение. Как се спряхте на тази визия? Гледах да бъде леко кежуал, да бъде нормално облечен, без да сме натрапчиви и така. Може би харесваш комбинацията черно-бяло, което също... Много да, затова съм с сако от колекцията, която може би още никой не е виждал. То е тип смокинг и съм подбрала бял топ с паети, защото смятам, че това е възможно най-елегантната комбинация. И също си заложила на цвят злато в бижутата? Да, в бижутата и аксесуарите старо злато патенирано. Малко повече за вашия стил и как се спряхте на това облекло тази вечер, да ни кажете? Изцяло дамата до мен в ляво е виновна. Мила Атева се казва от марката Саса Бьорк. Облечена съм в нейна рокля, както и в нейно пълто и се чувствам повече от разкошно. Как се спря на тази визия днес? Моят стилист Васил Божилов обожава линиите на Колчагов Барба. Ние сме приятели с Светло от доста време. Откратко сме приятели с Емилио, но това не ни пречи да имаме силна връзка. И този модел специално е един от топ моделите на новата колекция на Колчагов Барба. Аз чувствам чудесно в него. Просто наблягам на визията, която ни вкарахме в последния ми клип, не ме разбра. Малко повече към 30-те години, стила, който е с селечета и ризи, с вратовръзките. Въобще е малко по-ретро стил. Как се спря на тази рокля? Направи моят стилист Василен Милков. Той уши. Много съм благодарна. Постара се много да бъде достатъчно женствен и в същото време да не изневерявам на себе си. Червеното ли е любимите цвят? Един от любимите ми цветове. Много харесвам на такава светла кожа, как стои червения цвят. Винаги залагам на черна рокля и на бижута, естествено, и аксесуари. Разбирам. Имате червено в обиците. Това ли е любимия ви цвят за аксесуари? Не, просто акцент за момента, но всякакви цветове. Как се спря на тази визия тази вечер? Да речем, че е сиво, да речем, че сивото е цвета на луната, да речем, че луната винаги е близо до жената или жената трябва да бъде близо до луната. Без да е студено, мисля, че е много дамско, много женско. Това беше всичко от мен, Слава Димова за Мис Блум БГ. Така бяха облечени дамите на червения килим.
А събитието очаквайте на 14 декември по Нова.